Защо се подуваш дори от здравословни храни? Здравословните храни съдържат много фибри. Фибрите обаче не се разграждат от нашите собствени ензими. Тя ги разграждат само полезните бактерии в червата. Точно те метаболизират фибрите и произвеждат късоверижни масни киселини. Ако полезните бактерии, които метаболизират фибрите, са малко, ферментацията става неорганизирана, образуват се повече газове, храната остава по-дълго в червата, а резултатът е подуване, тежест и дискомфорт. Проблемът не е, че храната е прекалено здравословна, а че микробиомът не е адаптиран към такъв тип хранене. Какво е решението? Увеличавайте фибрите постепенно. Приемайте различни източници на фибри. Различните полезни бактерии имат различни предпочитания. Подкрепяйте микробиома с качествени таргетирани пробиотици. Така развивате повече полезни бактерии, които ефективно метаболизират фибрите. Във времето това намалява подуването и дискомфорта. Ако темата ти е интересна, ме последвай за повече съвети, свързани с микробиом и хранене.